Здравейте, приятели, и добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лалияна за тези, които са за първи път. И днес ще ви покажа как реших да си украся дневника за ноември. Ако до сега не сте гледали този тип видеа, в принцип това се води Bullet Journal, всъщност оттам тръгнах. Но накрая стигнах до идеята да си направя дневник, просто дневник, който, ако следите видеята ми от известно време, знаете, че понякога успявам много да направя, друг път нищо. Няма значение. Дойде ноември. И сега ще ви покажа какво измислих. Само искам да започна с това, че октомври бях много сериозна в попълването. В смисъл, редовно си го попълвах. Може би имам някой друг пропуснен ден, но иначе като цяло съм много доволна. И това е заглавната страница. Надявам се да се вижда добре. Заглавната страница за ноември. Така, знам, че октомври по принцип се води официално, че почва есента. Само, че за мен октомври е мой рожден месец. Така, че есената тема почва от ноември. Малко кафе за събуждане. И така. Това са едни много хубави стикери. Бях ги намерила в един магазин, както приятелката ми казва, рандъм магазин. В смисъл, той не е левче. Тоест, нещо като левче, ама не е левче. Има най-различни неща вътре. В смисъл, не е типичното левче. Има най-различни неща. Та в един такъв магазин успях да намеря тези прекрасни стикери. Комплект стикери. А не, какви стикери? Това са с изрязани елементи. Боже, говоря глупости. Извинявайте, явно кафето не ми е достатъчно още. Та, естествено, реших, че ще бъде в тези типично есенни цветове. Много харесвам как се получи. А пък тази страничка, понеже остана празна, вижте, тази страничка, понеже остана празна, съответно, както виждате, много красива сценка се получи. Да, правя го на втори, така че вчера съм си писала благодаря. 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 Говоря прекрасно. Да, това е стандартната ми страница. Благодаря. Страница за благодарност. Старая се всеки ден да благодаря за нещо, което ми се случва. Извинявайте. Защото ако се замислим, оставим на страна всичките ни страхове, глупости и така нататък, защото имаме изобилно. Ако някой мисли, че няма, просто може би е хубаво да се замисли, дали наистина е така. Но въпросът е, че винаги има поне едно нещо, което ни се е случило хубаво през този ден. Дори само факта събудих се. Така че препоръчвам да си пишете благодарности, не е задължително да е нещо огромно, нещо голямо, нещо велико, примерно какво започнах нова работа или разбирате ли нещо, което наистина не че не можем да благодарим за големите работи. Това става естествено. Проблема е когато не можем да благодарим за дребните неща. Като примерно, както казах, събудих се или какво съм писала вчера. Благодаря, че сме тук и сме добре. Не е кой знае какво послание, нали? Само че аз наистина съм благодарна. И тия дребните неща, те навързват живота и ни дават шанс да направим нещо по-хубаво със живота си. Да продължаваме нататък. По принцип, това как съм си разпределила е едно и също. Да, седмичните програми, нали? Чакай сега тук, къде да намеря. Тук много съм писала. Мисъл, че... Да речем, някакви такива неща съм си измисляла или опитам се да намеря нещо, където не съм писала, да мога да ви покажа какво ми е стандартното. Ако не сте гледали, имам предвид. Е, примерно, ето тук, това ми е, нали, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Но този месец реших да пробвам този начин, че е по-лесен.
И ще видим как ще се получи, естествено, задължително настроенията ми. Уча се да правя есенни листа. Не знам доколко са се получили, доколко може да ги видите, но съм много доволна. Тук по отношение на настроението, ако никога не сте гледали такова видео и нямате идея, идеята е да си следиме как се чувстваме добре, зле, окей. Това са моите варианти. Може да има варианти на отвратително, лошо, горе-долу и така нататък. И това съм правила в началото. В смисъл, пробвах различни варианти и това се оказа моето три неща. Като понякога, ако примерно деня ми е бил смесен, имала съм и много хубави неща, ма и не толкова хубави. Примерно половината част, която е за деня, половината ще го отцвета в единия цвят, другата половина в другия цвят. В принцип, дните си причат много. В смисъл, през деня има едно общо нещо. Но понякога се случва нещо много лошо, после нещо, което се променя тотално. Така че това си е моя начин. Естествено, YouTube видеята, които ще пусна през ноември. Това е първото, което ще бъде записано тук. И както казах, от тук започва седмичната ми програма, но в случая не е седмица за седмица, а просто като дни. Веднъж пробвах така, получи се доста добре, просто проблема беше, че бях начертала линии и това по някакъв начин ограничава. Пък сега в случая, примерно ако какво петък на 5 съм написала толкова и половината е останала, просто ще тегля чертата и ще продължа надолу за следващия ден. Ако на следващия ден имам повече неща, които да са се случили. Пак се извинявам, нещо ме дразни гърлото. И това тук е финала. Още една сценка с тези хубави изрязани елементи. Много ги харесвам, много са свежи. И са много есени. Чакайте да пина малко. И така, това видео се получи доста кратичко, имам предвид като представяне. Ох, много съжалявам. Като представяне на организацията на дневника ми, просто защото този път няма някакви по-специални неща. За мен този месец най-красивото са тези изрязани елементи, които успях да направя като сцени. И тук като гледам ми остават със сигурност декември. Със сигурност декември ще влезе вътре, за януари не съм сигурна. Ще видим. Ноември току-що започна. Понякога, когато се случат много неща, както съм имала тук моменти, чакайте да погледна, тук имах моменти през лятото, когато през лятото имах един момент. А да, да речем юни месец. Юни месец направих за главната страница с тези ленивци, много сладки ленивци. Юни месец абсолютно нищо конкретно, да, не съм. Даже само съм написала настроение, няма да ви покажа, вече е писано, но съм написала настроение и до там бях спряла. И всъщност целият ми юни е събран в една, в два листа. И съответно тук съм оставила един празен лист, ако реша да допълна нещо, но така и не съм допълнила. Докато има такива месеци, нещо напоследък летните месеци, последните няколко години, нещо се случва тогава, но няма значение. Въпросът е септември. Тук е август, морето естествено септември, октомври и ноември. Сегашния месец. Сегашния прекрасен месец. И толкова. Гледам през прозореца шарените дървета. Есента е много странен сезон за мен. Лично за мен е много странен сезон. Има много хубави неща. Значи това е може би един от най-красивите цветни, цветово-красиви сезони. Не, че пролетта не е, но тогава се вижда как тръгва, нали, живота, докато есента е едно зелено дърво, гледат
в един момент са зелени дърветата, в следващия момент се вижда абсолютно всички цветове. Жълти, оранжеви, кафеви, зелени, пембяни. Не точно пембяни, но в смисъл червени, едно такова огнено червено и супер красота, което е прекрасно, което е разкошно и което много обичам. Но от друга страна, есента носи усещането за край, за нещо тъжно, нещо, което си отива. И самата идея, че след нея идват голите клони, сивото небе и така нататък. Това не ми действа много вдъхновяващо. Не знам на вас как ви действа. Ако решите да споделите в коментарите, ще ми бъде много интересно да прочета. И стига толкова философстване. Благодаря, че бяхме заедно. Надявам се това видео да ви е било интересно и полезно. Ако е така, дайте палче нагоре. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, ако искате да получавате известия за следващите ми видеа. И какво друго да кажа? Бъдете здрави! Всички да сме здрави и да се радваме на живота. Благодаря, че бяхме заедно. Всичко най-добро! Чао, чао!